Алелуя, Татко мой! Благодарим Ти за Словото, което си ни дал. Благодарим Ти, Татко, че имаме възможността, Татко, да Те познаваме лично от първо лице в лицето на Твоето Слово. Затова Те моля това, което Духът Ти ме е подготвил и това, което Духът Ти иска да кажа, нека то бъде дадено изцяло от Тебе. Нека това Слово и тази проповед бъде водена изцяло от Духът Ти. Затова Те моля, Татко, да ми дадеш Слово на мъдрост, да ми дадеш, Татко, правилни думи, които ще послужат на всеки един лично. Нека, Татко Исус, и Словото Ти остане трайно, Татко, и да даде семе и да даде плод от това, Татко, Слово, което днес ще се каже. Слава, слава, слава на Твоето име. Алелуя, Исус. Амин. Виждам, че тук има много шофьори. И аз като един шофьор когато ми се наложи да достигна до определена локация, да достигна до определеното място, което съм избрал, много често ми се налага да се съобразявам с знаците. Много често ми се налага да използвам GPS, да използвам маркировки, неща, които са ми дадени, които са ми указани да улеснят живота ми, да улеснят шофирането ми, за да мога да стигна по-бързо, да стигна безопасно до определеното място, което съм избрал. И въпреки, че имам всички тия маркировки, въпреки, че са ми дали всички тия знаци, въпреки, че вече имаме и GPS, който директно ти говори на къде да поемеш и какво да направиш, аз пак имам своя избор дали да реша да поема по това, което ми е оказано и ми е дадено, или да тръгна по това, което си мисля, че знам. Вярвам, че като шофьори вие ще ме разберете, че по някой път, когато стигнем някъде и караме по GPS и по знаци и по навигация, изведнъж се включва един глас, който ти казва: поемете наляво, за да достигнете до избраната от вас локация, но ти си тоя сигурния, който казва: малко по-надолу има друга пряка, която ще е по-близо, която няма толкова заобикаляния. И в момента, в който вземеш пряката, която ти си избрал, се случва, че или пътя е затворен, или попадаш в задръстване. Но ако случайно си чул този глас от навигацията, тя е преценила, че това задръстване, че това цялото напрежение, тя всъщност ще ти го спести. Може да те накара да малко повече да поемеш по пътя, но тя избира да ти спести цялото напрежение, което имаш. Така сме и ние в нашия християнски и духовен живот. И имаме всички знаци, които Бог ни е дал. И нашия GPS е Словото. И Бог по този начин ни навигира. Как ние безопасно и лесно да достигаме до целите, които сме си задали. И понякога ние като хора взимаме решения, които ни карат и ни водят до един кръстопът, на който кръстопът, когато застанеш, несигурността, смелостта ти и липсата ти на вяра те карат да бъдеш този, който не си. Когато не получим това, което всъщност сме решили да направим, ние излизаме извън кожата си. Започваме да се ядосваме, в устата ни идват думи, които всъщност не принадлежат на нас. Започваме да роптаем, започваме да се обвиняваме и си казваме понякога: знаех си, че не трябваше да го направя, що го направих, какво ми стана, що се случи цялото това нещо. Или познаваме хора, които си казваме за тях: по принцип той е толкова добър човек, не знам какво му е станало, що го е извършил това нещо. Случило се да казваме такива неща за хората. Той не е такъв човек. Може би компанията, в която той е попаднал, така му е повлияла и той го е направил всичко това заради компанията. Не, компанията не е виновна. Той човек е бил в пълното си съзнание къде отива и знае каква е компанията му, и знае компанията му какво прави, и знае компанията му с какво се занимава. Всичко се свежда до нашите решения и до въпрос как ние решаваме и избираме да навигираме живота си. Дали ще навигираме живота си към спасението и към лесните неща, които Бог ни е оставил, или избираме много често трудния път.
И искам да ви споделя два примера в Библията за едни хора, които взеха решения да поемат по пътя на Исус Христос. Едни хора, които следваха знаците и не се откланяха от нищо друго, а се съобразяваха единствено с това, което говореше Тората, единствено с това, което говореше Исус Христос. Хора, които имаха възможност да избират. Единият беше много богат и много високопоставен човек, а другия беше човек, който стоеше край градските порти и просто стоеше там и не правеше абсолютно нищо. И който носи Библии, нека да отвори Словото в Лука 19 глава, която ни говори за един бирник на име Захей. За тези, които не познават Захей, Захей беше главнопоставящ бирник, бирник над бирниците. Човек, който имаше свръх много пари, човек, който не го интересуваше абсолютно нищо, защото той имаше цялата слава. Живееше в супер лукс по това време. Не го интересуваше живота на никой друг. Можеше да си позволи всичко, което иска, но нещо се случи в неговия живот. По това време да знаеш Тората и да знаеш Словото беше супер важно. Учеха децата от много малки да познават Словото, какво говори Словото и как ще дойде техния Спасител. И Захей беше запознат с идването на Исус. Захей следваше знаците, които всъщност даваха пророците. Пророк Исаия говореше за идването на Исус. Пророк Данаил говореше. Знаеше, че Исус ще дойде от Давидово коляно. И те не пропускаха тия знаци. Те чакаха да дойде момент. И Словото започва и говори в 19 стих. 19 глава от първи стих. Исус минаваше през Ерихон. В този град имаше един богат човек на име Захей. Той беше началник на бирниците. Захей се опитваше да зърне Исус, но не можеше поради ниския си ръст и на събралата се тълпа. Затова изтича напред до мястото, откъдето Исус щеше да мине и се покатери на едно смокиново дърво, за да го види. Тук виждаме как Захей избира да поеме по пътя, който Исус вървеше. Той знаеше, че този път, който ще го извърви, няма да го извърви на празно. Захей знаеше, че усилията, които ще направи, за да се изкачи дървото, нямаше да бъдат на празни усилия. Словото казва, че той беше супер малък на ръст. И той трябваше да направи нещо, за да може да види Исус. Той трябваше да избере дали да тръгне след Исус, да се промуши между тълпата, да се сбута с всички тия хора, да тича, да бърза, за да стигне до едно определено дърво, което беше супер високо, и той трябваше да направи едни усилия. И сега си представете супер малкия Захей, как целият потен, изморен от тичането, за да изпревари тълпата, как се е бутал между хората, как се е сблъсквал между хората, потен, изморен, катери се на едно дърво като една маймунка. Само и само да зърне Исус. Защото той знаеше, че в момента, в който Исус го види, Захей нямаше да направи нищо. Исус го забеляза. И когато Исус мина до Захей, Словото казва, той погледна нагоре и му каза: Захей, слез, защото днес аз ще вечерям в дома ти. Когато ти направиш усилие и избор да тръгнеш срещу Исус, когато ти направиш усилие и тръгнеш да следваш Исус Христос, Исус ще те забележи и Той ще направи чудо в твоя дом. Защото ти си избрал да поемеш по правилната посока. И не само това, но Исус ще направи така, че да те промени изцяло. Исус ще направи така да промени твоето мислене. Исус ще направи така да промени всичко, което си вършил в света.
Тук забелязваме Захей в 6 стих, който казва: и той побърза да слезе с радост, и като видяха това, всички негодуваха и казваха: при грешния човек влезе да отца. О, много хора могат да те мислят за грешен. Много хора могат да те мислят, че ти не си нещо конкретно, ти не си нещо специално. В очите на другите ти може да си най-обикновения, но в очите на Бог ти си нещо свръх свято. Ей, ти си създаден по Негово подобие. Ей, Духът на Бога е в теб. Защо те интересува мнението на другите и това какво говорят другите? Защо не те интересува това, което Бог казва? Животът ти може да е преминал през 1000 неща. Да, той ще преминава и ще продължава да преминава, защото ти си част от тая земя. Но животът ти ще преминава в 1000 неща, за да може Бог да се прояви и да се прослави в твоя живот. Ти ще бъдеш като този Захей, който Бог ще забележи. Ти ще бъдеш като този Захей, който Бог ще каже: днес аз ще дойда в дома ти. И тук виждаме как Захей казва: Господи, ето давам половината от имота си на бедните. И ако някак си съм ограбил някого несправедливо, аз му връщам четворно всичко. Когато Исус дойде в живота ти, Той ще те накара да се осъзнаеш за това, което ти си правил. Той ще те накара да се осъзнаеш за всичко, което си вършил от миналото. И Той няма да те осъди. Той няма да те осъди за нищо. Не напразно казах в началото на молитвата: старото премина. Ето, аз правя нещо ново. Не го ли виждаш, пита, и не си ли в очакване на това, което предстои? О, Исус няма да те осъди никога за нищо, което ти си направил. Той просто ще дойде, ще те хване, ще те прегърне и ще ти каже: всичко е ми. Аз ще съм те. Псалм говори, че 1000 ще парат от страната ти. 10 000 ще парат от десницата. И нищо няма да се допре до тебе. Защото ти навигираш правилно живота си към Словото на Бога. И ако тази история за Захей не ви е достатъчна, чуй тази история. Нека отворим Словото в Марк. Една история, която ни говори за един слепец. Човек, който не беше способен да направи каквото и да е, понеже той не виждаше. Той не беше способен да работи. Той не беше способен да изкарва прехрана. Той не беше способен да има семейство, или ако е имал семейство, той не е имал възможността да види своите деца. Един човек, който беше изолиран от цялото общество и стоеше на градските порти. И всеки, който минеше покрай него, го гледаше с презрение. Някои го гледаха с смут. Някои дори не му обръщаха внимание. Той беше сянка. Но Исус. Исус. Четем Марк 10 глава, 46 стих. След това дойдоха в Ерихон. И когато той излизаше от Ерихон с учениците си и с едно голямо множество, Словото в Марк казва: следваше го едно голямо множество. Подчертавам думата следваше, защото виждаме, че и самите хора са избрали да следват Исус. Тимеевият син Бартимей, който беше сляп,
седеше край пътя и просеше. И когато чу, че това е Исус Назарянинът, започна да вика, като казваше: Исусе, сине Давидов, смили се над мене. И мнозина го смъмреха, за да мокне. Но той още повече викаше: Сине Давидов, смили се над мене. И така Исус се спря и му каза: ела. И те повикаха слепия и вижте как се обърнаха към него. Късмет, дерзай, стани, викате, отиди при него. И той хвърли дрехата си и скочи и дойде при Исус. А Исус заговори и му каза: какво искаш да ти направя? И слепият му каза: Учителю, искам да погледна. А Исус му каза: иди, твоята вяра те изцели. И той прогледна и започна да следва Исус. Искам да вникнем много, много дълбоко сега в тази история. Словото ни разкрива за този слепец. Как той стои на градските порти. За момент отворете съзнанието си и си го представете. Човек седнал, кръстосал краката си, сложил нещо пред него, проси. Минават хора. Едни от съжаление му хвърлят, други го подминават, деца минават и му се смеят. И този човек нямаше избор. Но когато чу, че Исус минава, Исус мина покрай него. Дори не се обърна да го погледне. Исус продължи по пътя. И слепеца спря хората по пътя. Ей, кой минава? Исус Назарянина. Кой? Исус Давидовия син. Да, същия, той минава. Чуйте ме. Той хвърли дрехата си. По това време слепите хора са имали специална дреха, която хората са ги разпознавали, че те са слепи. Тази дреха е определяла неговия статут. Тази дреха е говорила всичко за него. Ти имаш тая дреха е твоето бреме. Словото казва, че той стана. И извика към Исус с думите: Исусе, сине Давидов, човек сляп, но виждащ в Словото. Той извика: Исусе, сине Давидов. Той знаеше Словото. Той знаеше, че Исус ще дойде от коляното на Давид. Той знаеше пророчествата за идването на Месията. И когато той чу, че Исус минава, той стана, хвърли дрехата си и започна да тича към Исус. Можеш ли да си представиш един слепец как тича? Човек, който не вижда нищо. Словото ни говори за една свръх голяма тълпа, която следва Исус. Един слепец тича и се блъска в какво ли не. Блъска се в хора. Представете си го как пада. Той става, изправя се, започва пак да тича и вика към Исус: Исусе, сине Давидов. Не, аз не искам да изпускам този момент. Аз следвам знаците. Аз знам, че Исус е син на Бога. Не, аз знам, че Исус е Бога. И тая дреха, тя не ми е нужна. Аз ще я хвърля. Защото в момента, когато стигна до Исус, аз ще бъда свободен. Аз ще бъда нов човек. Аз няма да бъда вече сляп. Аз нямам нужда от нищо, което да ме определя като човек.
не равен с другите. Аз ще бъда свободен. И когато той замина до Исус, Исус му каза: твоята вяра те изцели. Решението ти да дойдеш до мен те изцели. Защото Исус, когато се спря, обърнете внимание, той извика към Исус неведнъж. И тогава Исус се спря и просто се обърна и каза: кой ме вика? Исус не направи крачка към него. Исус не тръгна към него, понеже той е сляп, да каже: ела, дай си ръката, аз ще те водя. Исус стоеше и чакаше слепеца да отиде до него. Той слепец беше по-виждащ от виждащите. Защото той вървеше в посоката на Исус. Но имаше хора, които се разминаваха с него. И тия хора, които се разминаваха с него, те виждаха Исус, но не виждаха всъщност с кой се разминава. А един слепец, който не виждаше, имаше очи на вяра. Защото знаеше, че когато отиде при Исус, той ще получи свободата. Той ще получи вечния живот. Защото Словото ни говори, че този човек започна да следва Исус Христос. Нима, когато ти видиш чудото на Бога в живота си, няма да тръгнеш и да го следваш. Колко е нужно Бог да се проявява в нашия живот, за да може ти да бъдеш като този слепец. Вижте, той не искаше нищо друго. Сега този човек имаше възможност да види жена си, ако е имал такава. Той човек имаше възможност да види децата си, ако е имал такива. Той човек имаше възможност да види майка си и баща си, понеже беше сляп по рождение. Но той избра да остави всичко и да тръгне да следва Исус. Защото в Исус той имаше и майка, имаше и баща, имаше и съпруга, имаше и деца. В Исус той имаше абсолютно всичко. И днес аз съм тук, за да ти кажа, ако ти се чувстваш объркан, ако ти се чувстваш, че си на грешния път, ако ти се чувстваш, че не си на мястото, в което трябва да си, отвори Библията, включи гласа на GPS-а, който ти казва: поеми към кръста на спасението, защото Исус вече беше там, защото Исус го направи за теб. А чуй Словото, че то говори в тебе и то говори в живота ти. Когато се чувстваш сам, Бог говори. Когато се чувстваш объркан, Бог говори. Когато се чувстваш наранен, Бог идва. И как идва Бог? Бог няма да ти поднесе скъп автомобил, за да ти даде утеха. Бог няма да ти донесе скъп телефон, за да ти даде утеха. Бог ще дойде и ще протегне ръката си към твоето строшено сърце. И ще вземе всичко. И ще го сложи отново на себе си. Защото Той е готов да го направи. Само и само ти да бъде свободен. Нека всеки да каже: аз съм свободен в името на Исус. Аз съм свободен от ръката на поглъщателя. Словото в Псалми казва, че небесата са дадени на Бог, а Бог даде земята на хората. Което означава, че когато един цар даде нещо на слугата си, то вече е негова собственост. Слугата управлява всичко, което му е дал Господар. Даваме пример с Йосиф и с фараона. Йосиф имаше властта да управлява всичко. Цялото египетско царство. Той имаше власт над робите, той имаше власт над нивите, той имаше власт над слугите,
Той имаше власт над абсолютно всичко. Нашия Бог ни остави тук на земята и ти даде власт над всичко. Така че ти си поставен на всяка бедност. Кажи амин. Ти си поставен на всяка болест. Ти си поставен на всеки страх. Ти си поставен на всичко, което е невъзможно за тебе. Знаеш ли, когато Словото казва, че Бог е излял върху нас духът си, Словото не го казва просто е така. Сега ние изпадаме в моменти, в ситуации, които ни се дават, за да ги направим, и ние казваме, че това не можем да го направим, тъй като не е по силите. Случвало ми се да ме изпратят да свърша нещо, но аз да се върна унил, защото това нещо не е по силите ми. Нямам тая физическа сила, за да преместя дадения предмет или да извърша даденото нещо, което ми е дадено. И си казвам, това е невъзможно за мене. Но когато ти започнеш да вършиш всичко с Бога, онова, което е невъзможно за тебе, е възможно за Бога. И тук не ви говоря само за работа и не ви говоря за физическа дейност или нищо. Ако за теб е невъзможно да вкараш ред в семейството си, за Бог е възможно. Ако за теб е невъзможно да вкараш дисциплина върху децата си, за Бог е възможно. Ако за теб е невъзможно да бъдеш този човек, който искаш да си на работа, за Бог е възможно. Просто постави Бог и кажи, Боже, ти работи, ти действай, позволявам ти да властваш над моя живот. И нека всички ние бъдем като Захей, като този слепец. Нека ние не се съобразяваме и това, което имаме, да не ни кара да си мислим, че това ни е достатъчно. Защото в Бог ти можеш да имаш повече от това, което имаш до момента. Бог винаги е готов да ти даде повече. Ако ти имаш един дом, Бог ще ти го умножи по 2. Ако ти имаш един автомобил, Бог ще ти го умножи по 2. Ако ти имаш едно дете, Бог ще ти даде второ. Ако ти имаш една добре платена работа, Бог ще ти даде втора работа, която да не те затрудни и да изкарваш много по-добри доходи. Когато ти вървиш с Исус в живота си. Понякога се искат жертви от нас и усилия, за да достигнем до всички тия неща. И тия жертви и усилия ги виждаме в тия стихове, които прочетем. Малкият Захей, на когото му беше трудно да види Исус, но се блъскаше в тълпата, падаше, ставаше, катереше се по дърветата. Но когато Исус го погледна, той му каза, днес стана спасение. Слепеца, който имаше избор дали да остане там и да си живее в мизерия, да държи своята дреха, която не можеше и да съблече, защото ако я съблече, можеше някой да мине, да я вземе, да я хвърли и тая дреха следеше на него, може би през целия му живот. Но те имаха избор дали да бъдат
този начин на живот, или да тръгнат след Исус и да получат свободата. И днес аз се обръщам към теб и ти казвам, ти имаш избора. Дали да останеш в това, което си, от всички нападки от дявола, от всички изкушения, от всички гласове, които ти казват, че няма да успееш, или да стъпчеш главата му и да кажеш, аз имам сила на тебе. Защото сега не аз живея, а Духът на Бога живее. Бъдете благословени и се надявам да съм ви послужил с това слово, защото Духът ме водеше още в момента, в който разбрах, че в неделя аз ще проповядвам, се заях на компютъра и Бог ми каза, говори за слепеца и за Закей. И това слово послужи също и на мене и вярвам, че е послужило и на вас. И когато някой дойде до тебе и ти каже, няма да успееш, ти му кажи само, стой и гледай, защото аз имам. Бъдете благословени в името на Царя.